So this is our Hare Krishna movement. That's what it's all about. Така че всичко това е в движението за Кришна съзнание. So again, I want to thank all of you for participating, for chanting Hare Krishna so nicely. И аз още веднъж искам да ви благодаря, че повтаряте Харе Кришна толкова прекрасно. Of course, there's much more than what I've said. Разбира се, много неща отвъд това, което казах. What I've said is just an introduction. Това, което казах е само введение. Prabhupada always used to stress that behind this chanting and dancing, there is a most profound philosophy. We have these books like Bhagavad Gita. Шрила Прабхупада казва, че освен това възпяване святите имена, ние имаме най-всеобхватната философия. Примерно тези книги са прекрасни, тази Bhagavad Gita. So all the, very complex questions we get in our minds about the meaning of existence, the answer can be found here. И на всички наши сложни въпроси за смисъл на живота можем да намерим отговор в книгите. So this background of tattva, philosophical truth, is there. И тази философска основа на татва, истината, философската истина е тук. But the way to realize this tattva is now made very easy. Но да се реализира сега тази истина, тази татва е много лесно. So we'd like to encourage everyone to continue. Keep chanting the name of God. Ние просто искаме да окоръжим всеки. Моля и повтаряйте святите имена на Бога. Hare Krishna. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. So, I suppose we can see if there's any questions. Предлагам, ако има някакви въпроси. Yes. Искам да питам, може ли да се каже, че всички свети писания, Библията, Корана произлизат от ведите? Can we say that all the Holy Scriptures, the religions, for example, the Quran, the Bible, they just coming from the Vedas? Is it true? Because they give knowledge of God, they are Vedic in that sense, because the meaning of Veda, the word Veda, means knowledge. Тези книги, за които говориш, Библията и Корана, те всъщност са ведически книги, защото дават знания за Бога. Веда означава знание. Now, of course, there are Vedas in the three modes of nature. Има веди за трите проявления на природата. Goodness, passion, ignorance. Добро, страст и невежество. And then there is Vedas which are transcendental. Има и веди, които са трансцендентални. So, that's a further study. Това е по-нататъчно изучаване. Трансценденталните. But we can certainly say that all the scriptures of the world that are, as Prabhupada gave this nice explanation, he said that you can understand what is a true religion if it is teaching you that this world, this material world, is not your real home, that your real home is elsewhere, spiritual world. И че Прабхупад ни е дал това разбиране. Всяка религиозна книга трябва да учи на това, ако тя е религиозна книга, че този материален свят не е истинският ни дом, а той е духовният свят при Бога. So that's the, we can say, the basic requirement for accepting something as a real religion. И може да кажем това основно изискване за да приемем нещо за истинска религия. Anything else? Нещо друго. Ако има някакви други въпроси. Yes, this challenge. Когато поради силна болка и губим съзнание, това също ли е както по време на сън? Какво може да кажа повече по това? Също състояние ли? Аз загубим съзнание поради силна болка. Същото ли е както по време на сън? Състояние. What kind of situation is condition of the consciousness is when you feel pain and you lose consciousness? Is it the same as we sleep? What kind of Well, station of consciousness is this? there's a state called murcha. Murcha, which means swoon, which is like fainting. Има такъв, беше названо мурча, такова състояние на съзнанието, което означава припадък. So normally we're passing through Sushupti, Swapna, Jagrata, deep sleep, dream state, and then waking up. Обикновено ние минаваме през Сушупти, Свапна, Джаграта, дълбок сън, сънуване.
сънища, мечти и будно състояние. But in a case like this, someone feels a pain or there's for some reason, one becomes dizzy and falls down on the ground suddenly. This is given a special designation, murcha. Но за този внезапно губене на съзнание си има специален термин и това е другото състояние, което внезапно идва по някаква причина. Another question? Yes, in the same. В субстанции защото накрая говори за шабда, трансценденталния звук. Сега също говореше на тази тема. Там има едно изречение, в което се говори, че ведическото знание като цяло съществува като трансцендентален звук. И това е, така да се каже, прехода от материалното към духовното. Тоест, би ли нещо да каже повече по този въпрос? He wanted more about the chapter because it represents the spiritual world and how by chapter we are going into the spiritual realm. Sure. In your book Substance and Shadow explain something. Well, first of all, you see, because you are spirit and not matter, you are already a resident of the spiritual world. Виждате ли, понеже сме духовни същества, не сме материя, ние вече сме жители на духовния свят. That is what you really are. Това, което ние наистина сме. But you see, consciousness, it is one and different with the soul. Но съзнанието е едновременно еднакво и различно от душата. It is an attribute of the soul. Това е атрибут на душата. So the soul is spiritual, but consciousness can be materialized. Така че душата е духовно същество, но съзнанието може да бъде материализирано. And this materialization of consciousness we can compare it to amnesia. Тази материализация на съзнанието може да я сравним с амнезията. So here is a person suffering from amnesia. Имате личност, която страда от амнезия. Now he is who he is. Той който си е личността. He is really someone Той наистина е някой from a certain family, от някакво семейство, certain address. има си адрес, He has a name. има си име, He has an age. има си възраст, He has mother and father. има си майка и баща. All of that is there. Всичко е на лице. The problem is he forgot it. Но може би е забравил. And when you ask him these questions, he says, I don't know. What's your name? I don't know. Where do you live? I don't know. Вие го питате, как се казваш, не знам. Откъде идваш, не знам. It doesn't mean he doesn't have a name at all. Това не означава, че той няма име. He doesn't have an address where he lives. Не е така, че той няма адрес, където живее. He's forgotten. Но той е забравил. So you and me and everyone here, we are spirit soul. Всички ние тук, вие и аз сме духовни същества, души. According to Gita, that means we are part and parcel of God Himself. И съгласно Гита, ние сме частици свързани с Бога. And that is the truth of our identity. И това е истината за нашата And it идентичност. is always true. И това е винаги истина. It is true right now of everyone here. И това е истина за всеки тук, в момента. It is true right now of that tree out there. Истина е за дървото отвън. That is also a spiritual being. То е духовно същество. Part of God. Частица от Бога. It is true of the birds. За птиците е също истина. It's true of the mice living in the holes in the ground. Също за мишките, дупките важи. It's true of the dogs and the cats. За кучета и котките също важи. It's true of the fish in the sea. И за рибата в морето. Every living entity. Всяко живо същество. But what's the problem? Но какъв е проблемът The всъщност? problem is that all these living entities have forgotten it. Но проблемът е, че всички тези живи същества са забравили това. And they're only aware of the body. И те са наясно съзнали само за тялото си. They're not aware of themselves as eternal, full of knowledge, full of bliss. Те не са наясно, че са вечни, блажени и пълни съзнание. But they think I am the body, Те си мислят, аз съм тялото, which is temporary, което е временно, full of ignorance, пълно с and надежда full of suffering. и пълно състрадание. So this is the problem. И това е проблем. So then you asked about Shabda, which means Shabda Brahma, which means spiritual sound. Ти питаш за Шабда Браман, което е духовен звук. So this spiritual sound purifies our consciousness. Духовният звук пречиства нашето съзнание. It removes that ignorance. Той премахва това невежество. It cures the amnesia. То просто лекува амнезията. So it's very simple. То е When много the просто. ignorance is removed, Когато невежеството е отстранено,
then it's obvious what we are. очевидно е какво сме ние. You know, just like if you're groping around in a dark room. Ако вие се блъскате се в тъмна стая, Pitch black dark room. напълно черна, тъмна стая. And you know, you're just feeling, and here you feel, you know, glass, oh this must be a window, and oh here's a table, and here's a, you know, you're trying to get an idea that way. Very difficult. И да се блъскате в стените, в прозореца и установявате, това е маса, това може и прозорец, това е много трудно нещо. But if someone just flicks on the light, Но някой просто and everything's immediately obvious. Всичко е очевидно вече. No more mystery at all. Няма никаква мистерия повече. So this is the effect of the Shabda Brahma on consciousness. Това е ефекта на Шабда Брахма върху съзнанието. It's removing the darkness. Премахва тъмнината. And then the relationship of God is relationship with God is obvious. И връзката с Бога е очевидна. That's it. Това е. Yes, this one. Би ли било вредно фаворизирането на Бога? Прекаленото фаворизиране на Бога би ли било вредно по пътята на духовното Освободяване. It is harmful every word in English vulgaris is favorize too much God. Well, what do you think? More. Ask him what he thinks. Той те пита дали това е вредно. би било вредно? He thinks that it may be harmful. Then what? But he must have a reason. Но за да кажеш това трябва да имаш причина. Защо мислиш така? Когато искаш да достигнеш нещо, към което се стремиш, ти би трябвало да достигнеш състояние, което да ти позволи да го достигнеш. Ако сложиш бариера, което би било фаворизирането, т.е. отделянето на тебе от това нещо, тя би те спряла, нали, крайната цел. He considers this like an obstacle if you want to develop God consciousness. It's not clear. You think that this is an obstacle to that? Because if we like to reach something, it will be like an obstacle. I don't understand this obstacle limiting God actually. He's limiting God. Does he know what God is? Has he seen God himself? Всъщност въпросът е следния. Можеш ли да говориш тези неща, тъй като виждал ли си Бога и общувал ли си с Него, за да кажеш такова нещо? Това е сериозен въпрос. You don't have to think about this. Ти не трябва да мислиш, ако ако ти наистина общуваш с Бога и си го видял, трябва незабавно да ми отговориш. It's like I'm asking, have you ever seen your mother? Също като питам, виждал ли си майка си? Do you have to stop and think about how to answer that? Ще спреш и ще мислиш за това ли? So have you seen God? Виждал ли си Бога? You're going to get, if I ask you, have you seen your mother? Are you going to answer me like this? It's a yes or no question. Това е въпрос да или не, просто не можеш да ми отговориш по този начин. Питам как се за майка ти, няма да ми отговориш така, нали, поклончиво. Значи, виждал ли си Бога с очите си? Не съм го виждал. I don't see with my eyes. Всички ние имаме усещания. But although we have some feelings, to some degree, to some extent, yeah. So, аз мога да достигна до там, докъдето е моята... So I'm going to take that your answer is no. Значи аз приемам този отговор за не. Because if I had asked you if you've seen your mother, and you told me, well, not with my eyes, but I have some feelings, then that would sound to me like no. Значи, защо? Защото ако те питам, виждал ли си майка си и ти им казваш, не съм виждал със собствените си очи, но имам някакво усещане, някакво чувство за нея, това значи отговор е не. So if you haven't seen God, then how can you argue like this? Значи, ако не си виждал Бога, наистина, как може да имаш такива аргументи от такова състояние? How can you know whether to become attached to God is good or bad?
Как можеш да прецениш дали откъсването или привличането към Бога е добро или лошо? Because you've never seen him. Тъй като не си го виждал. You're just dealing with your own ideas. You're not dealing with God at all. Всъщност ти имаш взаимоотношения с твоите собствени идеи, а нямаш отношения с Бога. And to become God conscious, you have to cross over your mind. И за да станеш осъзнат за Бога, трябва да преодолееш своя ум. So you have an idea about God, Ти имаш идея за Бога, but you have not seen him. но не си го виждал. And then, therefore, you're saying maybe it's not good to be so attached to God. И затова казваш, може би не е добро това фаворитизиране. But this is just your mind. Но това казва ума. It has nothing to do with God at all. Няма нищо общо с Бога. So you have to learn to purify your mind. Затова трябва да се научиш да пречистваш ума си. You have to learn to let go of your mental concoctions. Просто да изоставиш основните си измислици. That's not going to help you. Защото това няма да ти помогне. Maintaining attachment to your mind is not going to help. Поддържаш привързаност към идеите и към твоя ум и това не помага. We don't even have to talk about God because you don't know who God is. Ние не можем двамата да говорим за Бога, защото ти не знаеш кой е Бог. You're relating with your mind. Защото това, което казваш, ти е свързано само с ума ти. Anything else? Yes. Нещо друго? Моят въпрос е, какво зависи от нас в България, хората, които живеем тук в тази страна, какво да направим, за да може да се виждаме по-често и по-задълго с Сохотра Свами? Пети го ти си. Не, пребирай. Okay. What we can do here in Bulgaria, that we can have your association more and to see you more often here in Bulgaria. I don't think there's anything you can do. Не мисля, че може да направите нещо по този въпрос. If you want to have association with Krishna, that's an easy question to answer because he's already in your heart. Когато, ако говориш за Кришна, това е много лесен отговор, защото Кришна е винаги в сърцето ти. And I only come here to tell you to become Krishna conscious. Аз идвам тук, за да ти кажа да станеш Кришна съзнат. Осъзнат за Кришна. So you should do that. You'll always have Krishna's association. Ние това трябва да правим. Да имаме общуването на Кришна. Винаги. Another question. There was a hand back there. И това е възможно. Не отзад. Първо, добър вечер на Сохотра Свами. Моят въпрос е провокиран от неговия въпрос и е към вас лично. А вие виждали ли сте Бога сън? My question is provoked by your answer. My question to you is you have you seen God? I'm seeing God every day, and that's the truth. Аз виждам Бога всеки ден и това е истината. Something more, can you say? What I'm talking about is a state of consciousness. Аз ви казах, това е състояние на съзнанието. You can develop it yourself. Самите вие можете да го развиете. So you do that. Просто го направете и тогава ще разберете. Anything else? Yes. Нарада Муни казва в Шримад Бхагаватам, ако човек не е достатъчно зрял, може да падне по пътя на правилно служене. И въпросът ми е до каква степен на зрялост трябва да достигне човек, за да не падне по правилно служене? How much someone must have done that he will not fall down. Because now the Muni says in Bhagavatam, if someone is not so much advanced, he will fall. There is an opportunity. This is a question of self-realization. Това е въпрос на себе-реализация. The self is not fallen. Себето никога не пада. But the consciousness, as I said, the consciousness can be fallen. Но както казах, съзнанието може да падне. Actually, the self is never fallen. Самото себе никога не се принизява.
So if you want to come to a point of never falling down, you must realize yourself. That means you have to realize yourself in relationship with Krishna. Ако искаш никога да не принизяваш съзнанието си, трябва да се реализираш във връзката си с Кришна. Because that is the infallible situation. Защото това е непогрешима и от тази ситуация няма падане. Then the consciousness is fixed on Krishna. Тогава съзнанието е установено в Кришна. And it, in this way is pure, and you can then understand also your true self. И тогава съзнанието е чисто във връзката си с Кришна, тогава и може да осъзнаем самите ние кои сме. As long as consciousness is disengaged from God, then it will be changeable. Ако нашето съзнание не е свързано с Бога, ние ще се променяме непрекъснато. It will not be steady. Няма да имаме нищо Chance of falling down. И At винаги any moment. И във всеки момент има шанс за принизяване, падане. But in truth, you are not fallen. No one is fallen. Но истината от абсолютна гледна точка няма падане. All right, so I'm going to stop here. Thank you very much. Браво! Prabhupada ki jai. Шила Сухотра Свами Махарадж ки джай!